Здравейте, хора човешки! Както знаете, аз съм Стефан Генкова, а вие сте в моя канал и гледате не знам си кое е поредно мое видео. Сега днешната тема на клипът ще е What's My Back, плюс малко трикове и танци с ролерите с моята приятелка Деса. Кажете и браво, защото е спечелила 3-то място по джудо. И ние нека да започваме. Турнир международен. И сега започваме с нейната чанта, защото в моята чанта има много неща. И тя получи се забави. Да, и започвам с нея. Здравейте, това е моята чанта с такава книжка на популярната салона. Тя е много удобна за каране. И се отваря така. От Аладина за 5,50. Але тя се уби. Носи. Тя е с два джоба и първия джоб носи пътичка. И те са за 15 стотинки от магазина на Валко. Надявам се да се видя на готините зеленички. Спинер. Закупен от Тейлън за 1,80. Третото нещо са ключовете за нас. Третото нещо е тази значка на Фанта. Черпи Фанта. Ох! Черпи Фанта. Черпи Фанта. Падна. Асистентката ще го дигне телефона ми. Малко е пукнат, но това е сливе. Асистентке, видни тук значката. И на дъното имам 10 сливе. Това е. Добре, сега съм аз. Значи спорта ще пусна. Да, извинете ме. Ето я и моята чантичка. Сега е пълна. Това е ключодържателчето на чипчето ми, което държа слушалките си и ключът за по-бързо взимане. В това имам четвъртина луна и химикал. След което в големия джоб имам вода на бачковини, урпленена популярна солуна, слънчевичера и кълъфа за тях. Държаме с малкото джобче, вътре в който имам гланц, ластичи, една химикалка, още един балсам и един спинер. И да, това е в моята чанта. Казах ви, че има доста неща. Тъй тя ще ми е плавна. И довиждане.